Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Изборът на служебен премиер започна бързо. Президентът ускори процедурата и разговаря с потенциалните министър-председатели моментално след връщането на неизпълнения трети мандат от Има такъв народ. Ще направя всичко възможно този процес по сформиране на служебен кабинет да бъде ускорен. Защо лидерът на ГЕРБ призова президента да не избира за служебен премиер председателя на парламента Росен Желязков или председателя на Сметната палата Димитър Главчев? Просто цялата кампания ще мине, само ние управляваме. Ние управляваме след като сме спечелили избори. В още от деня за политическата криза говори заместник-председателят на ГЕРБ Томислав Дончев и още. 20 години България в НАТО, изпитанията за въоръжените ни сили, началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов. Света и у нас в 18 започва. Добър вечер. Окончателно отиваме на предсрочни парламентарни избори. Дали ще гласуваме 2-1 на 9 юни или изборите за национален парламент ще са отделно? Този въпрос е на дневен ред и заради краткия период от време за спазване на процедурата по Конституция. Президентът Румен Радев ще направи всичко възможно сформирането на служебен кабинет да стане бързо. Затова още днес той започна срещите си с потенциалните служебни министър-председатели веднага след връщането на неизпълнения трети мандат от Има такъв народ. Президентът Румен Радев ускори процедурата с проучвателните мандати. По-малко от денонощие след неуспешния втори мандат, той връчи и третия. Конституцията не определя коя парламентарна група да направи последен опит за формиране на правителство. Оставя държавния глава да прецени. Румен Радев избра най-малката парламентарна група на Има такъв народ и обясни защо. Аз реших да връча третият мандат на вашата парламентарна група. Да, най-малобройната, но и демонстрирала неведнъж ясни последователни позиции. И връчи третия мандат. Връчваме този мандат с две ясни опции. Тук е записано, че ако вие желаете да продължите мандата, трябва да се върнете до седмица с кандидат за министър-председател или имате втората опция да добавите вашето решение, да го върнете още сега. Така че моментът е ваш. Заповядайте. Някои определят изборите като, чухме, като хаос, като ненужни. Вчера чухме, че изборите, за съжаление, ще да решава народът. Ние не мислим така, мислим, че изборите са най-висшата форма на демокрация. Така че, господин президент, госпожо вице-президент, ще задържим тази папка само още няколко секунди. Преди да ви я върнем празна с неизпълнен мандат, защото това е най-правилното за България. Пожелаваме ви сила и мъдрост и от тук нататък нека да решават хората. Така пътят към предсрочни парламентарни избори вече е отворен. А президентът Радев обобщи. И искрено се надявам, че начинът по който всичко това свършва и с реквиема, който вие поставихте на това управление, с връщането и на третия мандат, това ще послужи за един наистина урок на всички, че заговоренето на едно по време на избори и заправянето на точно обратното след тях винаги се плаща цена. Румен Радев обяви, че още днес започва срещи с потенциалните служебни премиери. Днес, утре, ако се наложи и в почивните дни. Отложил съм и наситената си международна програма за следващите 10 дни, която включваше посещение на чужд президент и моя официална визита в чужбина. Така че, както и вчера заявих, ще направя всичко възможно този процес по сформиране на служебен кабинет да бъде ускорен.
Според новите промени в Конституцията, държавният глава може да избере служебен премиер между 10 души. Това са председателят на парламента, управителят и тримата подуправители на БНБ, председателят на Сметната палата и двамата му заместници, както и омбудсмана и нейната заместничка. Но вчера стана ясно, че заместник омбудсмана Елена Чернева е подала оставка. Така броят на кандидатите намалява на 9. И така срещите за избор на служебен премиер започнаха бързо. Президентът разговаря с трима от възможните кандидати. Председателят на Народното събрание Росен Желязков, управителя на БНБ Димитър Радев и председателя на Сметната палата Димитър Главчев. Включваме сега Николай Минков с още информация за консултациите. Добър вечер. Така е, много бързо и ускорено стартира кастинга на потенциалните служебни премиери. Буквално минути след срещата на Румен Радев с Има такъв народ, тук в президентската сграда пристигна председателят на Народното събрание Росен Желязков със служебния си автомобил и само 30 минути по-късно той напусна, като по този начин не успяхме да получим отговор от него дали той би се съгласил да оглави един потенциален служебен кабинет. В 13:30 пеша от БНБ в сграда на Дондуков 1 пристигна управителят на Национална банка Димитър Раде. Първоначално той отказа да разговаря с журналисти, но след близо 30 минутен разговор с държавния глава, той беше по-словоохотлив и обясни причините, поради които той не би приел една такава покана. Цитирам, те са както от юридическо и правно естество, така и от морално-етично. Предлагам да видим и чуем. Ще бъде не много дълновидно политически и стратегически, ако се въвлече Централната банка в политическия процес. Тоест, с идеята да решим конюнктурен проблем, ще зададем дългосрочни проблеми. И това не е редно да се допуска. Има редица правни причини това нещо да не може да се определи като добра идея, конкретно да има представител от Българска народна банка на тази позиция. Има колизия с националното законодателство, която е очевидна, но това, за което малко се говори, че има колизия с европейското законодателство. Управители на Централната банка и неговата роля са изрично дефинирани в договора за функционирането на Европейския съюз. Те са много експлицитни в това отношение, че не могат да се съвместяват тези длъжности. Последната среща за днес с потенциален служебен премиер беше на Дондуков 1 между Румен Радев и председател на Сметната палата Димитър Главчев. Той също дойде със служебен автомобил и отпътува със служебен автомобил, поради което и на него не му бяха зададени важните въпроси за това дали би поел на плещите си една такава отговорност. Утре разговорите продължават, като кастингът най-вероятно ще бъде проведен с подуправителите на Българската народна банка Петър Чобанов, Андрей Гюров и Радослав Миленков. Очаква се също утре държавният глава да покани на среща и заместниците на председателя на Сметната палата Горица Гранчарова и Тошко Тодоров. А както стана ясно от предишния репортаж, от пъзелът отпадат за сега заместничката на омбудсмана и самият омбудсман Диана Ковачева. Благодаря за включването, Ники. Политическата нестабилност, взаимни обвинения в парламента за промените в Конституцията в частта служебен кабинет. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов е против Росен Желязков или Димитър Главчев да бъде избран за служебен премиер. Днес Кирил Петков изтъкна, че всеки един потенциален кандидат трябва да поема отговорността си. Според опозицията, с промените в Конституцията е заложена бомба за бъдещото служебно управление. Как политиците виждат развръзката от Милена Кирова? Кой ще е следващият служебен премиер на страната? Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов посочи кой не трябва да е. Росен Желязков и Димитър Главчев. Защото те биха били свързани по някакъв начин с ГЕРБ. Не, че не ги е гласувал единодушно парламента, но няма да е красиво и затова го моля чрез вас да не го прави, ако е възможно. Господин Главчев, не съм го виждал, може би, от 7-8-10 години. Към господин Желязков ще прегна цялата
агитационна мощ на групата, на партията, на изпълнителната комисия да не ни го причинява. Защото смятате, че ще има негативи за ГЕРБ ли? Не, просто цялата кампания ще мине, все едно ние управляваме. Защото когато ГЕРБ управлява, управлява лидерски, управлява с цялата си мощ в името и за благото на хората. Кирил Петков говори за поемане на отговорност. Аз се надявам, че сега в разговорите между президента и служебните премиери всеки един потенциален кандидат ще поеме отговорността. Тук не е въпрос само на желание да ставаш служебен премиер, тук и на отговорност. Конституцията всъщност вменява отговорност. Гледайки различните варианти за премиери, нещо, което ни притеснява, е, че и това всъщност срещу което трябва да променим. Е, че на тези институции не трябва да има ярки политически лица. Когато са мислили кой да бъде служебен премиер, може би и трите партии са мислили, че ще управляват вечно. Корнелия Нинова, изненадана от призива на Борисов към президента, следващият служебен премиер да не е Росен Желязков или Димитър Главчев. Когато ГЕРБ подкрепиха тези промени в Конституцията, знаеха, че господин Желязков и господин Главчев са от ГЕРБ и са на тези позиции, са в този списък. Тогава гласуваха за. Сега казва не. Не дейте, но типично за Борисов. Сутрин, обед и вечер да си сменя позицията. Не очакваме конституционна криза. Очакваме разум, диалог. Според Възраждане, с промените в Конституцията е заложена бомба за бъдещото управление. Ние се оказваме в абсолютно безпрецедентна ситуация, в която ще имаме правителство, което няма да носи абсолютно никаква политическа отговорност. Ако служебният кабинет преди се назначаваше от президента и знаехме към кого да насочим нашите критики, в момента към кого да ги насочим? ГЕРБ и ДПС си измиват ръцете и казват, ние нямаме отношение, Радев ги избра. Радев си измил ръцете и казва, аз не съм ги избирал, имах ограничен избор от хора, които са назначени от ГЕРБ и ДПС. Още по време на разговора с Асен Василев за редовно правителство, Борисов предложил да обсъдят варианта и за служебно, като предложил. В нормален разговор да се помисли, тогава заедно бихме могли да предложим на президента, бихме могли нещо, което работещо тези два месеца, докато се състезаваме на изборите и едните и другите, държавата няма отстъпление назад. Не получих отговор след това. Сега е време да си решим регулаторите заедно, да си решим правките по механизма, вече имаме одобрен. Нищо не се е случило фатално. Кирил Петков не е съгласен. Това, което аз чух днес, е отделни откази от разкази по време на преговори. Истината е, че господин Борисов никога не седна цялостно с преговорния екип. Ние няма да се съгласиме сега на бърза ръка някакви регулатори да бъдат назначени без ясните правила, ясната процедура, а това отнема време. Така че няма да стане от наша гледна точка в мътна вода риба да се лови. ДПС не коментираха. Политическата нестабилност и липсата на кабинет могат да окажат влияние и върху цената на тока за бита. Това стана ясно от думите на председателя на Комисията за енергийно и водно регулиране Иван Иванов, който обясни, че има и други варианти, ако Министерският съвет не определи цена от юли. Междувременно доставчиците на ток за бита сигнализираха, че не може да бъде определена цена по сега съществуващите нормативни документи, защото липсва основна наредба, както и че сега съществуващите схеми ще доведат до сериозни дългове в енергетиката. Защо? Вижте в репортажа на Цветелина Катанска. От юли тази година цената на тока за бита ще бъде определена от Министерския съвет, а КЕВР ще определя допълнителна компонента от 7%. Има обаче вероятност това да не се случи. Аз обаче лично разчитам Министерския съвет да си свърши своята работа, а не да прехвърля отново това, което ни са свършили към Комисия за енергийно и водно регулиране. Ако обаче не стане, от КЕВР предполагат, че ще се наложат нови законодателни промени, тъй като Народното събрание ще продължи да работи, въпреки липсата на редовен кабинет. Най-просто бих казал би било, ако ни кажат с още една година да продължиме да даваме цена за регулирания пазар, да създаваме енергиен микс, но това не мога да коментирам дали ще се случи така. За сериозни неясноти при определене на цените за битовите потребители алармираха и от трите големи доставчици на ток – EVN, Електрохолд и Енергопро.
Ние все още не можем да кажем каква би била нашата крайна цена. Нямаме нито начална яснота за покупната цена, нито за цената, по която да фактурираме на крайни клиенти. По думите на изпълнителния директор на доставчика на ток в Западна България и самите депутати са били наясно, че има пропуски в закона. На хартия изглежда хубаво, но дявола е в детайла и според нас така, както е заложено в момента, няма да работи. От Енергопро, които доставят ток в Североизточна България, коментираха, че и те не могат да кажат каква ще бъде цената на тока от юли като прогноза, но ще дадат на КЕВР информация за необходимите им приходи. От Министерството на енергетиката обясниха, че работят по бъдещата цена за бита. Столичният общински съвет прие рекорден бюджет за 2024 година. План сметката беше одобрена с 45 гласа. Против гласуваха 15 общински съветници от групите на БСП, Възраждане, Има такъв народ и ВМРО. Заложените средства за тази година са над 2,6 милиарда лева. В бюджет 2024 са отделени повече пари за образование, нови детски градини, транспорт и култура. Общинските съветници приеха и увеличението три пъти на заплатите им. В момента възнаграждението на кметът на София Васил Терезиев е 2900 лева. От 1 април заплатата му ще достигне 9100, колкото е министерската. От заплатата на Терезиев се формират и тези на другите постове. Така възнагражденията на общинските съветници ще станат 5733 лева. Мерките за сигурност в Киев ще бъдат затегнати след поредица от атаки с руски балистични ракети и заплахи за все повече нападения. Това обяви шефът на военната администрация на украинската столица. Русия няма да атакува страни от НАТО, но F-16 ще бъдат сваляни в Украина, заяви руският президент Владимир Путин. Подробностите от Емилия Запартова. Украинските сили са свалили 26 от 28 дрона, с които Русия е атакувала Украина през нощта. Две жени на 72 и 74 години са били ранени, когато отломки от безпилотни апарати са ударили жилищна сграда в Запорожие. Пет къщи са наполовина разрушени, над 40 други са поразени. Събудих се и нещо падна върху мен отгоре. Не можех да дишам. Започнах да се движа и видях, че таванът се е срутил. Всичко в съседната стая беше в пламъци. Всичко беше разрушено и нямаше стени. Ракетен удар имаше и срещу Одеска област. Един човек загина, 18 са ранени при въздушно нападение срещу Харков. Ресторант, магазини и офиси в Харковска област са били повредени от отломки от три безпилотни самолета. На този фон Кремъл коментира, че няма агресивни намерения срещу трети страни. Изявленията за предполагаеми планове на Русия да атакува Европа след Украина са глупости, заяви руският президент Владимир Путин по време на среща с пилоти. Това е пълна чуш. Това са пълни безсмислици. Възможността за нападение срещу някои други страни, Полша, балтийските държави, плашат също чехите, това е просто глупост. Друг начин да се заблуди населението им и да се въвлекат хората в допълнителни разходи, да ги принудят да носят това бреме на плещите си. Запитан за изтребителите F-16, които Западът обеща да изпрати на Киев, Путин каза, че тези самолети няма да променят ситуацията в Украина. Те ще бъдат свалени от руските сили, добави руският президент. Путин коментира още, че F-16 могат да носят и ядрено оръжие, и ако ще се използват от летища в трети страни, то те ще стават легитимни цели за Москва, където и да са локализирани. Следва предаването още от деня. Пожелавам ви приятна вечер. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.